Защо е важно клетъчното подхранване по време на бременност? Клетъчното подхранване по време на бременност е от изключително значение, защото в този период тялото на жената не само поддържа себе си, но и изгражда изцяло нов живот. Клетка по клетка. Това изисква високо ниво на хранителни вещества, усвоими и активни на клетъчно ниво. Защо клетъчното подхранване е важно по време на бременност? Клетките са основата на живота. Всяка тъкан, орган и система се изграждат от клетки. По време на бременност плодът развива милиарди нови клетки. Всеки ден. Тялото на майката преминава през интензивни физиологични промени, повишен кръвен обмен, хормонални колебания, растеж на матката и плацентата и други такива важни неща. Ако клетките не получават необходимите хранителни вещества, това влияе на качеството на новообразуващите се тъкани и органи на бебето. Бебето винаги взема това, от което има нужда, за сметка на майчиния организъм. Ако няма достатъчно желязо, калций, магнезий, омега-3, те се източват от тялото на жената. Това води до умора, косопат, чупливи зъби и кости, анемия, депресивни състояния и други подобни. Клетъчното подхранване не е лукс. То е фундамент за здрава бременност, здраво бебе и здрава майка. Изборът на чисти, биоактивни и лесно усвоими източници като продуктите на Aquasource гарантира, че всяка клетка получава това, от което има нужда. Ако желаеш, мога да създам примерна програма за подготовка за бременност, по време на бременност или в сред родилен период, съобразен според твоите здравословни състояния. Пиши ми. Знаеш, че мога да ти помогна.